Защо искаш да си полицай? Защото те правят такива неща. Какво правят? Слагат белезници на тия лошите и с затвора там в едни клетки. Така. И ти искаш да защитаваш доброто? Да. Батман. Батман? А какво прави Батман? Бие лошите. Това е балерина. А на тебе какво ти харесва в балета? Щата танцуват много. Много хубаво танцуват. И друго харесва ли? Какво друго ти харесва в балета? Че имат много хубаво. Доктор. Защо? Какво ти харесва с докторите? Че лекува болните деца. Болните деца? Да. И на тебе ти харесва да правиш добро? Да. Има ли нещо, за което много силно мечтаеш? За какво мечтаеш? Искаш непременно да се сбъдне? Да съм много добро дете. Да си много добро дете. А ако хванеш златната рибка, какво би си пожелал? 3 желания. Да съм на 8 години. Едното, друго? Да не са отровни гъбки. Да не са отровни гъбки? Да. Добре, друго? И да съм доктор. Да ми донесе една фрутмонейна ръка. Апа си искам дистанционно. Аз мотор. Да съм художник. На 17 години съм, в момента пребивавам по Софийско. Баща ми е търговски представител, майка ми не съм я виждал от 3-4 години. Аз съм Калина, на 17 години съм, отраснах и живея в София. Баща ми притежава голяма компания, а майка ми се занимава главно със своята фондация и по-късна благотворителност. Името ми е Камен, на 18 години, живея в Пловдив. Имам брат Николай. Родителите ми се занимават в сферата на политиката. Аз съм Савина, на 17 години съм. Баща ми и майка ми си имат фирма и работят заедно в нея. С нея съм нов човек, нов свят, по-хубаво. Наркотиците са начин да избягваме от проблемите. Чувстваш, че си способен на всичко. Нищо не е невъзможно. Никой не е по-добър от теб. Можеш да имаш всеки. Моят свят без дрога? Нищо. Празнота. Никога не сме имали такава близка семейна връзка, като останалите семейства. Родителите ми, мисля, че им е по-лесно да ме смятат за идеално, отколкото да ме познаят наистина. Като по-голямо дете семейството, родителите ми са насочили бойните си амбиции към мен. Имат прекалено много изисквания и не ме оставят да си живее живота. Знаеш, не си говорим особено често. Най-вече като ми трябват кинти. И перфектното е, че не ме питат за какво ги използвам. Дали се чувствам изоставен? Сигурен съм, че баща ми много добре знае, че се случват неща, които не би трябвало, но на него не му дреме. За него е важно само да завърша нещо. Приятелство. По-скоро не. Само компанията, с която излизам. Опитвам се да ги харесвам. Поне малко. Старая се да бъда като тях. Не е приемливо да страниш от групата. Имам купища приятели в цялата страна. Отивам в Варна или София, да речем. И мога да бъда където си поискам, защото имам връзки навсякъде.
А без две думи, където има кока, там има и купон и приятели. Имам най-готините приятели, особено като сте напушиме. Те за мен са истински приятели, защото показаха ми наркотиците, показаха ми как мога да се измъкнат тъпата действителност. Ако някога имам проблем, то мисля, че те биха се изнизали и тихо мълчат. Като малко исках да уча медицина. По цял ден се разхождах с бяла престилка вкъщи и лекувах всичките си плюшени играчки. Предполагам, просто исках да бъда гордостта на мама и тати. До известно време исках да бъда рали състезател. Нали знаете, коли, мотори, високи скорости. Имах чудесна колекция от пистови мотори, но един по един ги разпродавах всичките. Като малко много обичах да рисувам. Винаги съм искала да стана художничка, обаче сега не виждам смисъл в това. Като бях малък, мечтаях да докосна звездите, да открия нови хоризонти и да обиколя света. Сега звездица в кревата ми, нови хоризонти откривам с всяка доза, колкото за света, предряваме. Вещите и мечтите остаряват, вече не са на мода. Само мигът се струва. Бъдещето е за загубеняците. Вече нямам желание да уча, нямам желание да работя. Хората, които прекарат целия си живот, трудейки се, бъхтайки се по цял ден, да нахранят семейства. Смешни са ми, жалки са. Защо го правят в крайна сметка? Финала на всички е един и същ. Не мисля, че има смисъл. Гледам сега си прекарам живота забавно, купони, веселие. Какво ще я става? Не ми пука. За какво мечтая сега? Днес аз не мога да си позволя да имам мечти. Момичето, което може да си позволи най-новите колекции на Dior, Ferré, което пие само марков алкохол и ходи по скъпи елитни заведения и клубове. Днес не може да си позволи да мечтае. Разбирате ли, някъде по пътя се загуби смисълът. Да, съм жива само като съм надрусана. Знаете ли какво е да си празен отвътре? Това е моята болест. Всеки път аз задавам си въпроса: защо вместо да се лешмъкам и ме кося? Защо избрах правилния начин да живея? Защо избягах каква беше моята идея? Няма да остана под чуждо влияние, няма да бъда вечно в невидение, няма да оставя мозъка си на прахта, няма да подам ръка на смъртта. Безценно е да видиш усмивката и блясъка в очите, да се радваш на живота и мечтите. Безценно е любовта и чувството да обичаш, към щастието и свободата си да тичаш. Безценно е истинското щастие, разбери. Не го хаби, не го прави, моля те помисли. Не докарвай на сила болезнени сълзи, но не в твоите, а в други очи. Толкова заслепени души от това бяло, отива си младото поколение като цяло. Писна ми от цялата тази злодия.